знаете ли, ако не сте попаднали случайно на това видео, вероятно се интересувате от този уред, така наречения шублер, и искате да знаете как се мери с него. Виждате, той се състои от две части, едната е подвижна. С тази пъпка тук може да стегнете шублера в определен размер, за да не ви се измества. С него може да мерите външен диаметър, също така вътрешен, както и на дръжката, виждате, се подава една пластинка, с която може да мерите дълбочина. Ето как става и самото мерене с този инструмент. След като измерите дадения детайл, в случая ето аз го слагам на сантиметър и малко. Как може да изчислите точно колко е? Виждате, нуличката отминава 1 сантиметр, след което следите долната скала и гледате коя цифра има най-точно съвпадение. В случая на мен ми струва, че това е петицата, което означава, че размера е 10,5. Това е 30,4. Нулата ви е на тройката, подминава е леко, след това гледате долната скала. Първото съвпадение е на четворката. Тя съвпада с петицата отгоре, което прави 30,4. Виждате колко е лесно, елементарно. Хубаво е да имате подобен инструмент. Ако видеото ви е било полезно, ако ви е харесало, дайте на лайк и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много интересни видеа. До скоро!